Wow, Sony's training on when? On Sunday. Wow. I'm bringing sexy back. Just don't know how to act. He keeps training. He's a training person today. This is what? Foam roller. Stretching. Oh, it's so hot. Wow. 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 Ah. Good. Today you're training full body. Please don't break it. Last one. I thought this is some bike, but it doesn't look like a bike. Looks interesting. Maybe. Or arms. Today we came to the park because it's Sunday and the weather is nice. Finally, it's not so hot anymore, so we can enjoy our walk. It looks so peaceful, actually. Namshi is very nice. This is not very big park, I think, but what can we do? They destroyed our favorite park. They didn't destroy it, they're just making some renovations, but they will be ready after 1 year. So we should find some other options. Hi, Comics Cafe. And Sony. And meow meow. Здравейте и от следващият уикенд!
Бях се разбрала с моя приятелка и предишна колежка от старата школа да излезем и да се разходим в Сеул тази събота. Така че си бяхме набелязали няколко места за посещение, едно от което беше този цветен музей, Colorful Museum. Виждала съм го във видеа на различни блогъри, един от които е и Дани от канала Йордана. Много хубаво място, много забавно, подходящо за Instagram снимки, ако си падате по такива места, но също така супер много и се забавлявахме. На това място можете да научите повече за различните цветове, да откриете кои цветове ви са подходящи за вас. А също така имат и специални месечни събития, ивенти, според които, ако проверите страницата им в Instagram, ви казват кой е цвета на месеца и ако се облечете в този цвят, следователно получавате отстъпка от цената на билета. Имат различни зали, които можете да посетите. И в този период ни казаха, че ако няма други хора в залите, може да сме и без маска, така че на някои места сме се снимали без маска, на други с. What's your favorite color? Purple Let's and see. yellow. Royalty, nobility, spirituality, luxury, ambition. Mine is blue and pink. Blue and pink. Royal, spirituality, intelligence, hope, fear, pink, Wow. healthy, feminine, compassion, spirit. Ooh. Maybe Yeah. I'm blue when I work and I'm pink when I'm having fun. Yes. So I'm more like cold and focused on my work. Let's go. Oh, wow. Look at all this. Nice. Okay. That's so cool. Yeah. Продават също така и аксесуари за баня, които са по-скоро сладки и изглеждат добре, отколкото нали, нещо специално. Но пък ако искате да си купите като сувенир от това място, можете да го направите. Shower bowl. Body towel. Wow. They're cute. След това решихме да отидем да пием кафе и случайно попадахме на това уникално място, където може докато пиете кафе да се наслаждавате на музика от плочи, което в днешно време е много голяма рядкост и може би дори най-младото поколение не са и предполагали, не са и слушали музика на плочи. Аз също не бях, но много ми хареса. Имаше нещо много ретро, нещо много
симпатично в това изживяване, макар че и цената на кафето беше доста симпатична. Разбирате, завишена твърде много, но пък за един път се заслужаваше. В неделя, заедно с Сони, решихме да отидем до един близък парк, който се намира в съседният град, за да се насладим на цъфналите цветя космос, които там са в оранжев и розов цвят, малко по-късно ще ги видите. А тук гледахме конно представление и беше доста забавно, имаше много хора. So cute. Oh. I like that they have hairstyles. Ние с Сони сме големи фенове на цветята и затова горе-долу всеки месец гледаме да отделим време, един ден от уикенда, да отидем в някой парк, да си направим снимки, да се насладим на времето. Особено големи късметли бяхме в този ден, защото времето беше уникално. Дори малко по-топ, отколкото трябва, но за снимки се получи страхотно. Беше много красиво, имаше отново много хора и си изкарахме много добре. В Корея, между другото, има страшно много паркове и места, където да прекарате повече време сред природата. Така че, ако сте фенове на красивите природни гледки, както ние с Сони, а и идвате в Корея или пък туристите си в България или в някоя друга държава, използвайте последните есенни дни, в които да се насладите на природата, тъй като след това, знаем, става студено и ще бъде по-трудно. Ние наистина доста се забавляхме в този ден. Тръгвам на работа, обаче, вижте, този човек как да не закъсне и за работа? Как се е разплувал? Меките лапички!